Влизайте, колега. Вие ли сте последния? Последния, вие ли сте последния? Да. Последния, питам, вие ли сте? Аз съм. Влизайте, последния. Добър ден, професор Тазобедрев. Що все така сте последен, вие, бе, Ахилесо? Все сте последен. Ма вие все сте последен. Последен сте все, бе, Ахилесо. Последен. Вие, Ахиле. Не ми мерете стола, сядайте. Що така сте последен, бе, Ахилесо? Защото до последно уча, професоре. Ти си учил си, значи. Какво си учил? Айде кажи, какво си учил? По какво е изпита днес? По какво е изпита днес? Ами как по какво? По вашия предмет. Браво! Браво, позна. Изпита е по музика! Точно така. Тегли билет тегли. Айде изтегли го този билет, бе. Колко са? Два са, изтегли го единия. Прочетете билета, прочетете го билета. Билета прочетете, казах. Кой ви чакам тук половин час? Нотна стълбица, основни тонове в октавата. Много хубав и лесен въпрос. Айде сега. Нотна стълбица, характеристики, произход, развитие, слушам. Нотната стълбица, това е... Какво е нотната една стълбица, която е нотна. Браво! Чел си, ама какво си чел, не се знае. Къде се намира сол? Къде може да намерим сол? Сол има в солницата. Ако е празна солницата, има в един пакет в шкафа, в едно пакетче. Не солницата е празна, Ахилесо, главата ти е празна. Си къде е? Къде си? Как къде си? Тук съм, бе, професор, къде да съм? Тук съм. Тук ще няма, хич ти няма. Няма те, хич те няма. Хич те няма по музика, хич те няма по музика. Професор Тазобедрев, може ли да си изтегля друг въпрос? Забелял съм, че първия все не ми върви така. Ами хайде, теглете го втория въпрос. Нищо не ви е виновен първия въпрос. Такова грозно отношение да имате към него. Хайде, втория билет. Да не ви тегля аз една... Да не казвам какво. Произведението четирите годишни времена. Много труден и гаден въпрос. Но вие ще се справите. Да, ще се справите вие. Ще се справите. Как се справите? Говорете за четирите годишни времена. За четирите времена, годишните. Говорете. Отворете тая уста, кажете нещо, моля ви се. Значи първо... Четирите годишни времена. Четирите годишни времена са 4. Топло. Точно така. Топло е само през лятото и малко през пролетта. Ще помоля да престанете с вашите глупости, да не ви стане топло зад врата. Какво знаете за четирите годишни времена? Еми те биват Така. есен, зима, Да. пролет И? знам го и четвъртото, но сега не мога така да ми излезе от езичето. Абе, нали току-що го казахте, бе, Ахилесов? Кое? Лято. Кой е написал четирите годишни времена? Четирите годишни времена, кой ги е написал? Минчо Празников. Здравко! Да. Не е Минчо. Вивалди е. Вивалди! Точно така, Вивалди Тотев. Да, знам го. Той от штурците. Знам го. Това ми беше второто предположение, но вие ме прекъснахте. Предположение. Такова едно предположение, че ще пиша 2, нямаш ли? Вземи поне изпей нещо, молица, Ахилесов, че да ти пиша 1, 3, да ми се махнеш от главата, да ми се махнеш. Коя е любимата песен? Любимата песен, коя е? Шупкина на Панайот Панайотов. Айде пей. 3, 4. Хей, шопки, ньоти моя. По-високо.
Хей, шопкиньо, ти моя съдба. Още по-високо. Какво правите, бе, Хилев? Хей, шопкиньо, ти моя съдба. Хей, шопкиньо, не съм те забравил. До години. Сега! Спри! Сега! Забрави! Забрави, Ахилесов! Последен шанс ти давам. Блиц, 3 въпроса за тройка. 3 въпроса за тройка. За тройка 3 въпроса. Лошо ли ти, Ахилесов? Не. Кажи сега, какво е полутон? Половин тон, какво е? 500 килограма. Да, ама не! За какво служат черните и белите клавиши на пианото? Ами, черните са за черна музика, а белите са за бяла тишина. Тишина! Тишина! Кажи поне един композитор, бе, Ахилесов. Не си ли чувал за Штраус, Шопен, Шуман, Шуберт? Шамара, виж Шамара. И така нататък. А Шамар зад врата? Музикален инвалид. Инвалид си ти. Инвалид, музикален. Инвалид. Инвалид. Не си ли чувал за Бетовен, Брамс, Бах? Кой е Бах? А това са някакви, това са ваши лични интимни работи, професор. Ахилесов! Да? Кой е Бах? Втори път те питам. Ами, този, който ме дал първия път. Абе, Ахилесов, ти тройка не искаш ли, а? Искам, бе, професоре. Ама жена ми дали ще е съгласна.